Анджело е върхът. Поздравления, Манети! Научил си се да пишеш с химикалка. Лола, трябваше да напишеш есе по история, а не съобщение. И Анджело, защо въобще учиш история, щом винаги сам си измисляш, а? За щастие имаме и Шерут. Оценката му е толкова висока, че отруи средната на класа. Да. Шерут, това не е правилно. Така ли? Но аз не греша. Знам, това е проблемът. Не тук е твоето място. Трябва да разшириш ума си. Ще боли ли? О, Шерут, утре искам да се явиш на 3 проверовъчни теста. Ако ги вземеш, ще бъдеш прият в училище за много надарени деца. Какво? Не искам да ходя в друго училище. Няма страшно, Шър. Нужно е само да се провалиш на тестовете. Аз ли? Не се бой, в добри ръце си, Шър. Пред теб стоят двама от най-големите експерти по успешни провали. Ученият идиот. Така, чуй ме добре. Пиши отговорите, без да четеш въпросите. Без да ги чета? Невъзможно. Напротив, гледай и се учи, приятел. Отговорила си грешно. Именно! Добре, ще опитам. Не опитвай, а го направи. И то грешно. Ето. Шарут, всички са правилни. Извинявай, не се сдържах. Пробвай, като го обърнеш, умнико. Понякога чета книгите наобратно. Иначе ги чета много бързо и ми е скучно. А? Ето какъв е проблемът. Виждането. Всичко е размазано. Това е идеята. Стратегия 2. Ако Шарут не вижда въпросите, ще се провали. Хайде, зарадвай ни, провали се. Извинете. Не ме ли виждаш? Извинете. Защо не внимаваш? Извинете. Не ви видях. Ей, очилатко! Гледай къде ходя! Ще ми помогнете ли? Още малко. Продължавай направо. Шерут, тъкмо на време. От кога си с очила? От минута. Така е като истински гений, нали? Ще се впише в новото училище. Там всички ли са с очила? Може би. Влизай, Шерут, и нека да започнем твоя нов живот. Добре съм. Имаш 10 минути. Почвай. Мисля, че успяхме. 30 секунди. Какво прави? Проверява си теста. Ужас! Той не трябваше да прави това. Десет секунди. Добра работа, Шерут. Идеално, както и очаквах. Почини си малко. Тестът по математика е след 10 минути. Ужасен съм. Как умник като теб да стане глупак? Ето как. Ще отговаря на други въпроси. Можем да започнем с малко изчисления. 543 по 6, делено на 7. О, 4. 4? 465,4287. Какъв гений! Какъв идиот! Леле, пак отговорих правилно. Май ще трябва да се сбогуваме. Още не сме свършили, умнико. Трябва да напишеш и есе. Не трябва. Аз ще ти го напиша.
Ако не можеш да напишеш хубава книга, наемаш някой друг да я напише. Същото важи и за лошите книги. Шарут почти свърши. Побързай. Още малко. Нямам търпение да го прочета, Шарут. Сигурен съм, че ще е нещо гениално. Кажи ми, че есето ти беше зле, нали? Да, освен ако господин Фуд не обича глупави смешки. Шарут? Ужасно съжалявам. Трябваше да те скъсам. Да, скъсан съм! Ура! А? Тоест, о, не може да бъде. Все пак, Шарут, есето ти беше наистина много оригинално. То потвърждава, че мястото ти не е в традиционното обучение. Но, за съжаление, до година ще трябва пак да се явиш на изпит. Ще говоря с вашите. С нашите не бива да им казвам за есето. Аз не се провалям. Не се бой, Шър. Пред теб са най-големите експерти по представяне на провали пред родители.